Връщаме се отново у нас. 18 любителски фотографии ще разкрият красотата на Атанасовско езеро в Бургас. Изложбата представя най-добрите снимки, участвали в фотоконкурса Атанасовско езеро, хората, птиците, султа, посветен на 30 годишнината от обявяването на езерото за резерват. Организатори на изложбата са Българско дружество за защита на птиците. Не случайно е избрана датата 18 януари за откриване на изложбата. Днес Православната църква почита паметта на светия Атанасий Велики, чието име носи езерото. От всичките 53 фотографии, които участваха в фотоконкурса, ние избрахме 18 от най-добрите и се оказа, че те са на 8 автора. Така че на 18 януари от 18 часа 18 фотографии на 8 автора очакват публиката на Бургас. 62-годишният Веселин Михайлов участва в изложбата с две фотографии. Както повечето автори, той е запечатал добиването на сол от езерото. Единствено неговите снимки обаче са направени не с цифров фотоапарат, а на лента. Навлизайки в солнцето е някакъв неповторим свят. Може да видим красивата природа, отразена в водните микроогледала на солнцето. Аз бях изумен от чистотата и яркостта на цветовете. Изложбата ще остане до 25 януари в залата на улица Конт Андрован Тиф, Морският град.